Здравейте, мили приятели! Днес ще играем втори епизод на Showcase Stars. Миналия път бях изразял с една игра, защото нещо стана. И сега ще играем втора игра. Но този път ще играем за купата. Опс. Ето тази. Първата. Ям бомбона, ако се чудите откъде идват тия звуци. И ако се чува нещо от телевизора, моля, ме извините. Сега сме почнали началото на финала. Играме с 10 лева. През това време малко си поиграх и сега съм 6. Малко си поиграх. Съм станал малко по-добър. Че има може би към 20 епизода, може и 10 някъде. Не знам. Но ще видим. Не! Как е възможно? Сега че ми бие гол. Аз бомбона и казах, имах преди дъвка. Може би до сега не сте видели някой, който снима да дъвчи, но не е бил първия гол. Не знам колко време че е това видео, но ме е победил. Този път ще играме така. Глътнах дъвката. Тати гадното. Пак не бил първия гол. Какво? Докато не съм снимал, се биеха маса, нещо става тука. Ако случайно майка ми или някой друг дойде в стаята, да знаете, че просто така ще пробвам да спрем, защото не да спрем, а да правим пауза. Става ли? Нямам енергии, какво? Не знам. Единствено всеки случай ще да може да си правим пауза, без да искам. И, както знаете, трябва да се би 2 гола. Така че да видим кой ще победи. Една игра беше толкова дълга, поне половин час някъде съм играл само една игра. Да не може един да е бил един гол и накрая аз ливнах. Тото трябваше да излизам. Днес се случва нещо. Извинете, що се забавих с клиповете. Някъде 1-2 дена минаше, но какво да направя? Забрах, че въобще снимам. Аз май в един от клиповете споменах, че съм на 10, но пак ще го спомена. Аз съм на 10. Май, че си пия в това. Не. Да
Видиме какво ще направиме. Едно голямо неща. Май ме бил. Стига, какво става? Нещо нямам късмет днес. Ще играя тази игра и още 2 май. И ще приключим. Опа. Така. И още не. Ще играем този път. Ще дадем 100. Виждате колко пари събрах през това време. Не много, ама. Пак става. Ай, този път да победим. Получих си паричките, моите любими банкнотчета. Вау, как да се завъртега си. О, това чак сега го забелязах, че тук има палми на мапа тук. Не на мапа, на игрището. Майка, беше то удар. Извън съм. Опс, сори. Ако случайно ме срещнете, да знаете, че ето това е тук ми името долу. Долевам отгоре, къде е? Този. Идвам надолу. Точно той показва името. Е тук. Името. Алекс. 2008. Найс. Вау. Кати удар. Дано този път да не спре, защото няколко пъти се спираше, не знам защо. Ако случайно някой ме гледа и иска да снима с мен, не знам това как ще стане. Не се шегувам, не знам това как ще стане. Защото аз имам на телефон и не знам как да играе онзи, който иска да снима с мен. Не знам как да го направя. Вау! Най-тъпото нещо в света. Искаш ли пак? Моля, кажи, че искаш. Ако чухте нещо, това беше телевизор. Тайно. Не знам колко ще е дълъг този клип, но колкото толкова. Аз пак ли това играем? Боже, аз пак играем. Аз пак съм доста. Значи сега имам 1900 и нещо. 1900. Ей, първи гол, който беше як. Стига е тъп телевизор, тихо. Тихо. Казах ти тихо, тихо. Който обича метал от вас, се напише. Който обича така, чалга, да напише в коментарите. И за следващия път ще пуснем някаква музика. Ще правим, защото не знам как се пуска. Да. Сигурно влизам си в музиките и после пускам и почвам да снимам нещо такова. Ау! Вау, точно пред линията. Пак ли че ме биеше? Добре. Вау.